Ето днес купих от днешния пазар в Луковит. Това е сребърна иконка. И това е сребърна иконка за без пари. Днес купих, това ми е пазара, дето взимах. Що наливаш това вино? Спи си такова, спи си Бог да проси въобще. Това купих днеска. Това е една сребърна иконка, даже има печат отдясно. Има тук има печат, че взимах много ефтино. Не качва нищо в тия социални мрежи. И това сребро. И това сребърно. Без пари, надко продават. Това мисля, че може би да е... Не знам. Ще видим, ще го проверим. И една брошка, която много ми хареса, камък.